Кучето и неговото положително въздействие върху човешкото здраве. Знаеш ли как кучето ти може да въздейства върху физическото ти и емоционално здраве? Една от най-значимите физически ползи от това да имаш куче е подобряването на здравето на сърдечно-съдовата система. Доказано е, че редовните разходки с куче понижават кръвното налягане, понижават нивата на холестерола и намаляват риска от появата на сърдечно-съдови заболявания. От емоционална гледна точка е доказано, че кучетата оказват положително въздействие върху нивата на стрес, депресия и тревожност. Отглеждането на куче може да осигури усещане за приятелство и сигурност и да помогне за намаляване на чувството за самота и стрес. Всъщност, кучетата терапевти се използват за подпомагане на хора с различни проблеми с психичното здраве, включително посттравматично стресово разстройство и депресия. Прекарването на време с куче може да осигури многобройни физически и емоционални ползи, независимо дали става въпрос за разходка в парка, игра или просто гушкане на дивана. Ако все още обмисляш да добавиш космат приятел към семейството си, знай, че се здобиваш не само с верен другар, но с мощно средство за подобряване на цялостното ти ментално и физическо здраве. Ако искаш да имаш здраво и щастливо куче, последвай ме!